Марио Русинов е тук при мен от Антикорупционния фонд и Обединение за честни избори. Здравейте, господин Русинов. Здравейте. За пореден път при нас, когато говорим за избори, нарушения и манипулации на вота, стигаме винаги до вас и вашите проучвания и данни. Виждаме равносметката в Каварна. Аз самата, като тръгна видеото, си казахме, ние това видео сме го гледали вече, защото да, една експертиза се назначи по отношение на недействителни бюлетини и смешката, чувството за хумор, което честно казвам, аз лично вече го изгубих за вратовръзка. Звездички и цветенца по бюлетините, а дали ще доведе до касиране на вота. Е, довело е до касиране на вота в Каварна за общински съветници. Каква е тази равносметка и възможно ли е всъщност и други населени места се окажат в абсолютно аналогичната ситуация? Абсолютно възможно. И да има опасения за нещо подобно? Опасения има на много места, но абсолютно възможно е. Всъщност към момента е ясно, че по решение на административния съд Хасково се преброяват всички бюлетини в Хасково. Също така подобна процедура по оспорване на резултатите, например, тече в Вършец, Монтанско, където всъщност разликата за между двамата кандидат кметове на втори тур е 2,16 бюлетини. И същевременно с това тази община е известна от пресъобщението на министъра на МРРБ, който разпространи много адресни регистрации на едно място. Вършец е една такава община. Панагюрище. И всъщност наистина много казуси на тези избори излезнаха, и то във връзка не само с опасения за контролиран купен вод, за което ние обикновено говорим и алармираме, ами за редица административни нарушения, отворени чували, незалепени чували, протоколи, които са надраскани, недописани и така нататък. И всъщност мисля, че всичко това стана възможно да обективизираме като усещане заради видеонаблюдението, защото видяхме на много места. Тук да дадем именно на един, пък да дадем и на друг, защото сме си наши хора. Именно, например, в Хасково сигурно знам, че всъщност доказателствената част е била именно заради видеозаписите. И е станало ясно, че на много места има такъв тип проблеми. Да, убедихме се, че поне видеонаблюдението като стъпка за промяна в изборното законодателство е имало защо да се случи, макар и то да беше позиционирано пак в промени в последния момент преди изборите. Сега, колегите пускат от началото на нашия разговор тези карти. Можем да започнем с анализа по тях, а вие да говорите вече. Секции с аномалии в гласуването за кметски избори. Вероятно, част от тези населени места, които вече споменахте, спадат към тези секции с аномалии. Какво прави впечатление? Не искам да генерализирам резултатите, тъй като местните избори са особени по линия на това, че все пак става дума за 265 избора, които са с тотално различен местен контекст. Но това, което прави впечатление и може да се обективизира, е, че всъщност рисковите секции, които сме наблюдавали на парламентарни избори, голяма част от тях се държат рисково и на местните избори. С други думи, където сме наблюдавали големи отклонения в изборните резултати на парламентарни избори, ги наблюдаваме и сега. Примери за това са всички рискови секции в големите градове, например в София, в Пловдив, в Бургас квартал Победа, в София квартал, в Стара Загора квартал Лозенец, но също така и на някои от малките населени места, така например известното село Долни Цибър не е изневерило на традицията и също проявява статистически отклонения. Плевенските села, например Буковлък, но и съседните на Буковлък села проявяват големи отклонения от гледна точка на резултатите или на кандидат кметовете или кандидат общински съветници, или по линия на активност, или голям брой недействителни бюлетини. И, например, когато говорим за недействителни бюлетини, пример е в Пловдив, в една от секциите имаше 75% недействителни бюлетини за общински съвет. И всъщност това е една от секциите, които сме наблюдавали, че се проявява рисково през годините почти неизменно. Понеже винаги си говорим с вас за рисковите секции, аз се чудя кога ще намалим техния брой, кога ще спрем дори да коментираме този въпрос, но не защото ще си наложим някаква цензура, а защото просто ние няма да имаме такова явление в държавата си. Възможно ли е това, дори ако трябва да го съпоставим с изборния процес в други държави, където далеч съм от мисълта, че изборния процес е някакъв перфектен, но все пак да минимизираме тези рискови секции, за които говорите. Да, вижте, от една страна ние може би винаги стигаме до... И също къде е проблема?
винаги стигаме до този разговор. От една страна има културните феномени, които ще трябват много време да се промени. От друга страна обаче имаше заявки за поредното реформиране на изборния кодекс и в някакъв момент, когато има стабилно мнозинство, то е хубаво да се случи. И то може да се случи последния начин. Например, в Румъния има хубава система, която мисля, че 2012 са вкарали, в която в реално време се проверява дали личната карта на човека отговаря и дали е истинска и дали е гласувал два пъти. И това нещо веднага, ако е гласувал два пъти, се праща на прокуратурата. Това е нещо, което може да вкараме и ще минимизира съмнението, поне от гледна точка на това, че се пълнят бюлетини след изборния ден и се фалшифицират изборни бюлетини. Също така, преброителни центрове, които много е важно да се каже, ако се въведат преброителни центрове, да се запази нивото на броене, а именно на секция. Това би спомогнало с по-малко, но все пак по-обучен административен капацитет да се броят бюлетините и по този начин да няма такова разминаване в протоколите. Защото един от големите проблеми, които наблюдаваме, освен контролирания вод, е именно, че членовете на СИК по места, особено в малките населени места, от една страна са зависими, но от друга страна са и много зле обучени, което е двояк проблем. Тоест и ЦИК имат вина за това, но и партиите, които излъчват тези членове на секционни избирателни комисии. Защото най-големият пазител на вота винаги ще бъде партиите. Те са заинтересованата страна, която има най-много инструменти да го прави това нещо и наистина е редно да излъчват добре обучени хора. И още, машините предотвратяват ли това явление с недействителните бюлетини, понеже видяхме, че всъщност го правят. Въпросът е, какви други проблеми биха могли да създадат и опасения за изборния процес? Сега, тъй като разсъжденията по машини и хартия са в двете посоки разпръснати. И да, редно една част да кажем хората искат машина. За недействителните бюлетини, редно да кажем, че те са голям процент най-вече за общински съвет и това се дължи най-вероятно на това, че голям процент от хората, които са пуснали невалидна бюлетина, са пуснали празна бюлетина. Т.е. не са гласували за общински съвет. Но това, което правиха машините, което хартията не го прави, е всъщност точното преброяване колко гласа са вкарани. Сега друг е въпросът, след като наистина много политически играчи се упражниха по темата легитимни ли са машините, не са ли легитимни някои people в кода, дали както в началото те вдъхнаха много голямо доверие в изборния процес, имаше така голям ентусиазъм за тях, сега не знам дали не е обратното и дали всъщност голяма част от електората не е отблъснат и не смята, че те са компрометирани. Ами видяхме поне разликата в действителния вот, ако това може да бъде един основен аргумент за мен като избирател, в някакъв смисъл, да. Да, особено когато те печатаха и протоколи, а не бяха само на база принтери. И на видеонаблюдението с това, какво се случва с хартиената бюлетина. Абсолютно, да. Така че в това отношение, особено когато бяха в пълната си работеща функция, именно да не печатат разписки, които да са носителя на вота, ами да памета на машината да е водеща, тогава наистина според мен такъв тип неща с объркани протоколи много по-рядко наблюдава. И нещо много ключово според мен, което е ясно от цялата картина, е, че всъщност не изборните експерти, а политиците всъщност всяха в някаква Абсолютно. Голяма степен недоверието и опасенията в изборния процес и за хартията, и за машината, така че вероятно ще трябва да се преосмислят и дискусиите по този въпрос. Може би и по-добра комуникация на властта на изборните експерти, които организират изборите с хората, за да се разсеят всякакви съмнения. Въпреки, че на 100% едва ли ще се случи. Благодаря ви много, господин Русинов, че бяхте тук. Марио Русинов от Антикорупционния фонд и Обединение за честни избори. Тук в студиото на Твоя ден. Отиваме